Здравейте! Това видео е за ластична плетка с 3 бримки в лицевата част и една опакова за разделителна. Ефектът в лицевата част се получава заради използването на дълга обхващаща бримка върху 3 лицеви. Първият ред е от опаковата страна. Първата бримка изплитаме лицево. Следват 3 бримки, които изплитаме опаково, средната опаково, добавяме една наметка и още една опаково. И повтаряме лицево, опаково, опаково с наметка и опаково. Лицево, опаково, опаково, наметка, опаково. И така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. Опаково за разделител, след което лицева, наметката я спускаме и лицевата следваща издърпваме, така че да стане дълга. Още една лицева. И повтаряме опакова, лицева, свалена, издърпана. Лицева, опакова. Лицева спускаме, издърпваме, сваляме, лицева, опакова. И така плетем до края на реда. Трети ред от опаковата страна. Лицева, опакова, свалена, опакова. Лицева, опакова, свалена, опакова. Плетем така до края на реда. Четвърти ред от лицевата страна. Тук образуваме фигурката в лицевата част на плетката. Опакова, след което образуваме от тази дълга бримка една обхващаща по този начин. Подхващаме двете заедно и изваждаме куката по средата. По този начин прехвърлихме дългата бримка в дясно, без да я изплитаме, а изплетахме другата бримка. След което изваждаме една бримка, 2 реда по-надолу между тези двете. Не от бримката, а между тях. Изплитаме лицево. И тази дълга бримка я подхващаме с лявата кука и я намятаме върху останалите 3. Опакова. Две вдясно, изваждаме куката по средата, 2 реда по-надолу изваждаме бримка лицева, след което тази намятаме върху тях. Опакова. И така до края на реда. Тази еластична плетка ще изглежда добре и с тънка и с по-дебела прежда, а също и изплетена с мохер. Има красива текстура, леко ажурна е и ще украси всяка дреха или аксесуар, изплетена с нея. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа.
Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!